Иван Михов. В деня на народните будители, 1 ноември, когато се отдава почит на делото на книжовниците, просветителите и борците за национално освобождение, съхранили през вековете духовните ценности на нацията и нейният морал. На днешната дата се навършват 113 години от основаването на Народно читалище Просвета 1909 година, чието секретар от 1970 до 1975 година е бил Иван Михов, ръководител на самодейните състави и основател на Белоземската група. Откриването на паметник, в която и да е точка на света, е свързано с две думи, които казват всичко – памет и благодарност. Днес сме тук, за да открием бюст-паметника на композитора, лютиера и изпълнителя на тракийската народна музика Иван Михов. Той наложи цигулката като солов инструмент по един неповторим начин. Характерно за него е свиренето в най-трудни гами, което го отличава от останалите изпълнители. Мелодиите му идват дълбоко от сърцето и завладяват слушателя. В тях се чувства полъха на тракийския вятър, шепота на река Марица, песента на житата и на цялата българска природа. Иван Михов е музикант, магьосник. Убедена съм, че паметникът дело на скулптора Иван Тотев ще бъде задължителна спирка за всички любители на българската тракийска музика. И всяко поставено цвете тук и всеки човек, поспрял и притикнал до паметника, ще е знак на почет и благодарност. Благодаря на всички, които се обединиха около идеята и реализирането на този проект, защото общите ни усилия и щедростта ни показаха, че все пак сме хора и следваме думите, че за благотворителността трябва да се даде всичко. Скъпи приятели, уважаеми гости, честит празник на всички и добре дошли! Днес е един чудесен ден, в който отдаваме почет към делото на нашите будители. И днес е един от тези дни, в които може да се запитаме къде бихме били без тях. Къде бихме били без делото на Паисий, без делото на Вазов, на Раковски, на Ботев, на Левски. Къде бихме се намерили? Само може да сме щастливи, че в нашата история има такива личности като тях. И те днес са живи в нас. Те днес са живи в нашите съвременни будители. Хора като Генчо Тодоров, като госпожа Дора Димитрова, като госпожа Генова, като всички техни колеги, които са заети в сферата на образованието, възпитанието, културата. Нека в тяхно име, в името на всички будители и най-вече в името на бъдещето, не само на нашата община, а и на нашата държава, ние бъдем по-обединени и по-добри. Благодаря ви. Честит празник на всички! Уважаема госпожо Петрова, господин Тодоров, скъпи гости, скъпи белоземци. Изключително чест и особено вълнение е да застанем днес тук всички ние пред вас, за да говорим за нещо, което е едновременно толкова близко и толкова далечно от нас. Често си говорим за различните празници, нашите традиции, всичко, което е българско. Повярвайте ми, според мен няма по-български празник от Денят на народните будители и няма по-български празник от 24 май. Това са празниците, които са най-голямата връзка с нашата история. Изключително щастлив съм днес да бъда тук, защото освен всички народни будители, които са оставили по малко дело в историята, днес имаме и съвременните народни будители. Това са нашите учители, това са всички читалищни дейци,
това са всички хора, които работят за развитието на културата и днес е един особен празник за село Белозем. Точно един такъв човек ще бъде увековечен в историята с откриването на паметник. Благодарим ви за всичко това, което правите за развитието на собственото си населено място, за развитието на вашата община, защото хора като Иван Михов наистина заслужават да останат в историята. Благодаря. Добър ден, здравейте и добре дошли, скъпи и многоуважавани гости. От името на Народно читалище Просвета село Белозем, от името на читалищното настоятелство, от името на нашите самодейци, които творят под покрива на нашата културна институция, ви приветстваме с добре дошли. Скъпи приятели, много мислих какво да кажа и какво да добавя след всичко казано до момента. Както знаете, аз обичам да казвам, да използвам една фраза "Желая ви безсмъртие". Ами днес ставаме свидетели на безсмъртието на бай Иван. Този ден си го представям... Този ден си го представям още откакто бях надгърбен с нелеката задача да бъда председател на Народно читалище Просвета. Как да бъда, как да излеза облечен. Благодаря на госпожа Сокарева. Искам да ви представя, това е ризата на бай Иван, с която до последно той е творил. И имам честта да бъда облечен с нея. Наистина голям ден, голям празник за всички нас. Честит рожден ден, читалище любимо. Благодаря ти, че за пореден път ни обедини всички заедно, макар и в трудните времена, да мислим в една насока, да успеем да сътворим нещо, което да остане в историята. Поклон пред вас, приятели, поклон пред всички съвременни будители и тези, които вече са част от историята и безсмъртието. Поклон пред всички вас, желая ви безсмъртие. И аз искам да подаря един подарък на читалище Просвета по случай 113 години с любовта към словото, музиката и танците, да поддържат огъня на знанието, обогатяват духовния и културния живот и развиват българските традиции и обичаи. Бъдете живи и здрави! Добре дошли на всички на това значимо събитие. В днешния светъл ден, в Деня на народните будители, сме тук за откриването на бюст паметника на народния цигулар Иван Михов. Ще повторя и аз самобитен талант, композитор, изпълнител, лютиер, класик в българския фолклор и най-чистият лък, както казаха някои, в българската народна музика. В условията на трудното време, в което живеем, осъществяването на тази инициатива вече е факт. С огромна благодарност и уважение към всички, които бяха съпричастни и участваха в изграждането на този проект, от представяне на идеята до нейното реализиране. И сега Иван Михов е сред нас, голям и завършен. Нека цигулката и ликът на Иван Михов, съградени в този паметник, бъдат своего рода емблема на Белозем. Родил се тук, творил и оставил наследство, едно неповторимо изкуство за идните поколения, които да знаят за него. Защото той желаеше и говореше за това, да учи и предаде своя опит на деца. И днес вече ги има малките цигуларчета в школата по цигулка към читалището. Да им пожелаем на добър час и да свирят неговата нежна магия. Поклон пред паметта му на Иван Михов. Празник и искам да изкажа няколко благодарности. Първо, благодарности на цял Белозем и на всички, които са свързани с създаването на този паметник и това, че имах възможност да оставя едно свое творение тук. След това персонално няколко благодарности на хора, които са ми съдействали в работата.
вада си лище, понеже не един и два пъти забравям обикновено най-важните хора. И започвам с Георги Брадов, който и Лиарната в Сопот, които отляха бюста. Колегата Димитър Киркеланов, Марин Маринов, който между другото е тук и много от вас го познават. И сега Георги Любенов, когото моля да дойде тук. Ганди, елайте. Ганди. След това Ганчо Ганев, Ганди. На читалището искам да подаря една книга. И накрая на госпожа Петрова, за която искам да кажа и няколко думи, защото създаването на едно такова произведение е свързано с, минава през много перипетии, организационни, емоционални, личностни и така нататък. Разбира се, винаги има и някакви критични моменти, но аз съм благодарен на госпожа Петрова, защото за мен съвместната ни работа беше един малък празник и се надявам да останем приятели. Подарък, който ще ни направя, е свързан с един друг аспект, който ние забравяме. Тази сутрин прочетах, когато министър Омарчевски въвежда този празник 20 и някоя си година между дейците на културата, на просветата, на образованието, на духовността, споменава и политиците. И аз подарявам хроника на един президентски мандат, нашия президент, като автора на тази книга също е тук и госпожа Петрова ще може да се вземе автограф.